Здравейте, граждани! След тази супер приятна песен, която чухме от чайките, го излитаме директно от по-скоро към дома на чайките, но в България, именно Варна, от където всъщност е госта тази вечер. Заклет фен на Nottingham Forest, защото естествено ние се изправяме срещу Nottingham Forest на 28-ми, това е неделя от 18:30 и всъщност трябва да разберем кой от двата отбора ще се изпълни целта ние да продължим с тази победна серия, защото остават само 5 мача. До края за Сити, 4 за Nottingham Forest. Те знаят, че много така са замесени в борбата за оцеляването. Така че, здравей на Асен Тодоров. Здрасти, Асене, как си? Здрасти, радвам се, че отново съм с вас. Всички фенове на Сити, имате повод за радост. Все още, както се казва, битката ти първа предстои за титлата, така че пожелавам успех. Естествено не е така в събота, а в неделя, извинявам се, мача е в неделя. Добре съм, благодаря и благодаря ти и на тебе, че вече мисля, че за трети път съм гост на... Там някъде. На твоя блог, така че благодаря ти още един път. Моля, аз... Това, че изобщо има фенове на Nottingham Forest в България, не че нещо, той нямаше до вчера, както се казва, фенове на Сити в България, обаче случват се нещата. Аз много се радвам, че изобщо те открих в из Фейсбук, поканихте, ти веднага откликна, за което съм супер благодарен. То това е идеята изобщо на CityCast-а, да се канят и така гости, когато е възможно, естествено, на противниковия отбор, всеки да си каже радостта, мъката. Сега в твоя случай ще е май повече мъка. Ама какво да правиш? Сега? И въпреки това, важното е, че има светлина в тунела, защото да, Forest със сигурност не искат да са там, както естествено и феновете им, но пък са над чертата и всичко, както и при нас, си зависи изцяло от тях и от тяхните победи поредни, евентуално. Така че давай направо се почваме. Първо, разкажи е така от лицето, от първо лице на Фед на Форест. Какво става с ония наказания? Какво става с ония съдийски решения? Между другото, съдия ще бъде Саймън Купър. Същия Саймън Купър, който там ни закла срещу Тотнам. Ако си спомнеш, там тогава една се повиха меметата, как Холанд е така крещи и се държи за главата. Същия този хубавец ще е и сега да бача срещу така е между двата отбора в неделя. Така че давай, какво става при вас? Окей, какво ти кажа, какво става? С тебе преди предния мач на Сити си говорихме и си така... Бях оптимист, че сме може би в горната половина на таблицата. Четири кръга преди края сме там, където бяхме миналия сезон. Даже бих казал малко по-зле. Защото горе-долу тогава имахме доста по-добри шансове. Нали, се спасихме. Тази година според мен битката ще е буквално до последния дъх. Аз така го виждам. Ами, какво да кажа? Смисъл, много тежък сезон за Форест, който така... мина през доста повратности с смяната на Стив Купър, който ще се остане може би завинаги легенда. Не може би, със сигурност ще се остане легенда за Форест. Тук може би след Брайан Клъв, той е човека, който така успя да постигне най-много. Факт, след 23 години в кара отбора, вижте лига, успя го задържи. Даже в момента много фенове, нали, на база на ситуацията, която в момента е Форест, така с известна носталгия се сещат за него. Но, както се казва, както живота, така и футбола са доста динамични. Нуно и Спирито Санто по отбора направиха две много силни победи срещу Ньюкасъл и Ман Юнайтед около коледните празници. Но после започна нещо, което наистина е доста необяснимо, което може би е най-злободнената тема, мога и не само в Форест, а може би във Висшата лига последната седмица. Това са така наречените съдийски осъждания срещу отбора, които съвсем официално Форест излезе със становище, че те са абсолютно преднамерени и така без никакво обяснение. Включително и днес Еспирито Санто на пресконференцията каза, че няма обяснение как абсолютно всички обсъждания спорни, защото той ни казва прав текст, че Варя е компрометиран.
но казва, че е много странно как от 20 решения от Коледа насам, 19 са в ущърб на Форест, което е абсолютен факт. Така, понеже доста така следя блоговете на Форест, фен сайтовете, и наистина имаше така доста изчисление, че Форест е загубил реално 22 точки от съдийски, така тесли да го кажем по този начин. Естествено, това е супер хипотетично, защото това не значи, че ако съжените са били в полза на Форест, мачовете са щели да завършат по този начин. Но е факт, че имаше някои много странни отсъждания. Сега няма да влизам в детайли, защото може би ще ми отнеме доста време, нали, да споделям, но имаше едно много така класическо изгонване на Вили Боли срещу Борнем, от което загубихме. Много странен червен картон също така на Джо Уорал срещу Ман Юнайтед, когато водихме 2-0 и Юнайтед ни опърнаха 3-2. Още много класическа дуспа, която ни беше сверена срещу Нюкасъл на Сити Граунд. И най-така бруталното, може би, което приля чашата, беше матча с Евертън последния уикенд, където де-факто три абсолютни доспи. Ако кажем, че едната, първата беше до някъде спорна за фала срещу Джовани Рейна, останалите две просто абсолютно всички са единодушни, че това си абсолютно чисти доспи. И другото, което странно е, директно се излязаха пора със становище в смисъл като изказване, което беше коментирано, нали, много обширно по Sky, че на Вара беше Стюарт Атуел, който е съвсем откровен фен на Лутън. Mm-hmm. И предварително, понеже не знам дали феновите на Сити знаят, нали, и ти дали знаеш, но Форест в средата на сезона наеха Марк Платенбърг като консултант, който между другото е първи съдия поканен в отбор от Висшата лига като консултант за работата, т.е. за по-скоро като консултант, който да помага на отбора за работа с съдиите, айде да го кажа по този начин. И самия Марк Клатенбърг е бил реално причината за да излезе това изявление от Форест официално, защото след като излезе имаше много коментари, че било аматьорско, че било абсолютно непринудено, включително коментаторите на Sky, небезизвестните Джейми Карагър и така, един от братята Невил, така се изказаха доста остро, че това било едва ли не мафия, не може от така да се излиза и така нататък. Няма ли за много в детайли, но е факт, че наистина се свири много странно срещу Форест, което наистина феновите нямат обяснение за това. И така седи доста сериозен въпрос дали ВАР наистина не е една компрометирана система. Казвам го нещо, защото между другото, преди един час абсолютно нова информация, която е прочетах в Sky, е, че клубовете в Швеция са гласували абсолютно всички единодушно срещу ВАР и това ще е първата държава, която реално няма да използва ВАР от следващия сезон. Което показва, че наистина така поставя много въпросителни пред ВАР и по какъв начин опира. Надявам се, понеже все пак съм гост, нали, да не го приемете лично, но също така спомните, аз не го гледах вчера матча с Брайтън, но днес гледах репортажа. Имаше така доста двупосочни, нали, отсъждания, гола на Фил Фодън, нали, смисъл фала срещу Фодън, където да иде гола от Пак Свободен в последствие, нали, потенциалната доспа. Особо, че не е свира, не мога да кажа, че е доспа, но така се видя, че имаше контакт. Нали, пак дискусионни решения, но все повече се насажда, че реално ВАР работи в полза на отборите от топ 6. Далеч съм от теория на конспирациите, не съм фен на теория на конспирациите. Винаги съм се опитвал да се абстрахирам, но като фен на Форест след последните седмици няма как да не съм настроен на такава вълна, със сигурност. Така че остава 4 мача, искрено се надявам просто да оставят Форест да играе. Това е нещо, което искам да го кажа. Просто искам, той и Спирито Санто го каза и вчера имаше интервю по Sky с Крис Уолт. Той го заяви абсолютно също, просто оставете Форест да играе. Защото се вижда, че когато се оставя отбора да играе, наистина отбора показва игра. Естествено, очакванията бяха много по-големи. Нали, не трябва да омаловажаваме, че имаше много слаби мачове на Форест. Нали, дали съм от мисълта, че изцяло съдиите са решили, нали, сезона на Форест. Много мачове ги загубихме след много наивни грешки, основно след статични положения, което е основната слабост на Форест. Сигурно
Пеп Гвардиола го е разучил това нещо и утре със сигурност в неделя със сигурност ще ни тествате доста по тази категория положение, но е факт, че наистина е хубаво да се успокои отбора, защото тези неща влияят. В смисъл няма как да не го знаеш като човек, който се занимава с футбола, че когато има такъв натиск, няма как това нещо да ни влияе на отбора, колкото и да са събрани там професионалисти. Така че горе-долу това се случва. За наказанието беше другата абсурдна ситуация, в смисъл 4-те точки от неките. Сега въобще няма намесвам темата за Сити, защото това са съвсем два различни казуса. И корено искам... корено различни, за това не искам да ги слагам на една плоскост, макар че много фенове нали, ги слагат на една такава. Но всички са единодушни, че трябва да се преразгледат сериозно правилата за финансовия фейерплей, защото реално наказанието за Форест беше за отрицателен баланс за периода от юни до септември, когато реално е трансферния прозорец. И тук идват въпросите. В смисъл, трябва ли да си продадем всички добри футболисти в юни месец и после да се опитваме юли, август, септември да се опитаме да ги запълним, защото реално в момента, в който продадахме Бренан Джонсън на Тотнам, баланса стана вече положителен. Но реално Брентфорд юни месец плащаха за Бренан Джонсън 30 милиона, ни го продавахме на Тотнам за 47 в септември месец. И е абсолютно бизнес логика. Но заради тези 3 месеца, в които ние сме били с отрицателен баланс, защото се гледат баланса към 30 юни, а не към 30 септември, реално отнеха на Форест 4 точки, които в момента няма нужда да казвам колко са ни важни и де-факто биха ни гарантирали статута в висшата лига до година. Така че това се случва. В смисъл, това са извън футболните неща. Трябвам да приключа до тук. Надявам се феновите на Сити така да са получили някаква информация и така да губят малко по-различен ъгъл на личко това, което се случва в Висшата лига. Но може би, понеже Маринакис е човек, който е известен с това, че не се страхуват абсолютно нищо. И те повечето казват в момента анализатори, че той де-факто е бръкнал в гнойната рана, ако така нали малко грозна дума, но това беше точната дума, която използваха голяма част от анализаторите, защото е факт, че има много проблеми в Висшата лига и в един момент ще трябва тези проблеми да се решат, иначе тази комерциализация, която тя е в принцип естествен процес, но знаем, че всички естествени процеси се подлежат на израждане, е хубаво да се вземат, за да може да се запазят феновете и да не се усеща едно разочарование, защото в момента се случва нещо, което за мен е абсолютно ненормално. Повечето фенове на Форест казват, по-добре е да изпаднем, да играем в чемпионшип и да гледаме истински футбол, отколкото да сме свидетели на една гавра, която се случва с отбора. Което наистина е жалко за Висшата лига като така най-гледаното и най-известното първенство в цял свят, мога да кажа. Аз с 2-3 думи ще направя един обобщен анализ точно на Висшата лига с техните съдии и така нататък. Най-силно първенство, с най-слабите съдии и най... Те не са слаби, те са необясними правила. Защото ето, нас не разследват вече 2 години. Това не е нормално. На Евъртън им взеха точки. После им ги върнаха. После пак им взеха точки. На вас взимат точки за нещо, което е абсолютно безсмислено, защото, както ти каза, това е все още трансферният прозорец. И всички знаем, че най-хубавите, най-сладките сделки стават точно в последния ден на този прозорец. И човек, измести го с един месец това, което ти е задарено като финансовата рамка, дали ще е за 3 години, както е FFP-то, дали ще е за всяка една година, защото той е така сега вече, всяка една година се разглеждат на отделни сегменти се едно. Както по същия начин ги наказаха и Евъртън за едно и също нещо, нали, два пъти, защото просто, безмислици, няма ясни правила. Аз нямам нищо против, това съм казал супер много пъти, продължавам да го твърдя. Виновни ли сме за нещо, нека ни накажат. Там, лига на конференциите, какво ще, що ще, няма значение. Въпрос е да го докажат и веднъж завинаги да се свърши с това нещо. Не, ние сега ще ги разследваме и всичко тук, особено тук в България, всичко, когато се каже
ти си обвиняем, ти не си обвиняем. Ти си направо виновен, ти си, дали да гилотината, там от своя ти реш главата. Да бе, ама не е точно така, защото ние сме обвиняеми и докато не се докаже тази вина. Но е тъпо, че толкова дълго време отнема това доказване на тази вина. Аз не знам какво толкова се случва при положение, че УЕФА година и половина преди това ни обвиняваха за същите неща. Ми, човек, ето ти документите, нали, добави се там останалите 50-60 обвинения към тези, които са, те станаха 100 вече, както и да е. Наложи се дори да променят закони в Англия, за да може голяма част от тези обвинения да бъдат точно както ти каза, да, не да са аматьорски, да писали се, едно аз тук сме седали, сме извадили листа и почваме да пишем някакви неща. То просто бяха много неадекватно да писани, да наложи се да променят разни закони, за да може да имат, нали, стойност, да се каже, ето да, това обвинение е адекватно и го отнасяме към точка ери коя си или раздел ери кой си. Не е нормално. Това не е нормално, не знам защо и как. Иначе това за VAR, аз съм против VAR, но съм за goal line технологито, нещо, което работи. И то, ако си спомняш, още първата година, когато го въведеха, тогава изпаднаха Борнемут за сметка на Астън Вила. И Астън Вила ги виждаш сега харесан. Много, много добре. Не, че Борнемут не се завърнаха почти веднага. Те завърнаха веднага, но имаше един сезон в Чемпионшип и мъка и така нататък. Еги сега Астън Вила, почти сигурна четворка. Най-вероятно ще спечелят Лига на конференциите. Дано единствения английски отбор, който остава в Евротурнирите. Нещо, което никой не си мислеше, че ще случи. Ама ето, това е. Така е. Колелото се върти. Далече сме. Айде, не чак толкова. Изоставяме с една шампионска лига от вас. Но живот и здраве. Надявам се до 10 години поне да ви изравним. Та, така, дай Боже. Исках да заключа с това, че най-силното първенство с най-слабите стадии, най-нелогичните, непълни правила. Не знам как го позволява това нещо. Дори нашата FBET, Mega Dead лигата е с някакви по-ясни правила. Нали, знае се, това правиш. Сега ясно е, че, нали, чучовенци, когато каже, там малко се случват нещата, но майната му. Иначе пък е, ти си фен на Черно море. От наш също има фен на Черно море. Черно море, кога ще стане шампион, нали? Няма кой да ги остави, ясно е. Бяха доста време водачи в класирането, супер, обаче знаем как се случват нещата и... Абсолютно, абсолютно. Да го оставим българското първенство за... Да. Нека не подхващаме, да не бъркаме как беше в гледната рана, че много ни боли тук, няма какво да се... Абсолютно, там може много се говори, но... Така, а иначе аз искам да те питам, ти по-доволен ли си, по-доволен не е точно, ами, доволен ли си от Нуно Светия Дух като заместник на Купър, защото сега, какво да си говорим, Купър беше човека, който наистина ви завърна и аз съм уверен, че ще бъде запомнен изобщо така от доста поколения фенове на Форест, като човека завърнал ви там, където ви е мястото. Ами, много едва посочно. Ако трябва да гледам от позицията сегашната, реално те са с почти 1% на успеваемост при победите. Но е факт, че ако Нуно не беше дошъл, т.е. ако не беше направена тази промяна, според мен щяхме да сме в момента на ситуацията на Шефилд Юнайтед и на Бърли. Уж съм убеден, защото Купър е добър мотиватор, но като всеки един такъв е ясно, че в един момент се изчерпа. За мен големия проблем при Нуно е точно този, че реално в момента, в който той дойде, след няколкото победи, които направи, почнаха проблемите за Форест. Смисъл, започнаха слуховете за наказанието, после дойде самото наказание, дойдоха така тези неприятни отсъждания срещу Форест. Той го каза многократно, че това нещо няма как да ни повлияе на отбора. То е факт, че влияе, защото пак казвам, това са хора, не са роботи. Така че за мен е като тактик, но според мен е, сега не мога да кажа, че е много по-добър от Купър, но сигурно се децека с поне повече опит от него, със сигурност. Факт е, че
не можа да реши един много сериозен проблем, който беше и при Купер, и това пак го казвам за втори път, нали, това са статични положения. Реално няма отбор във Висшата лига с повече допуснати голове от статични положения, като от тези статични положения 60% са корнери, което е смешно за отбор от Висшата лига, нали, да допуска такива голове. Но е факт, че въпреки, че Нуно беше човека в Улс, който така може да се каже, че негласно освободи Морган Гипсуайт. Реално в момента той е човека, който го развива, което е, нали, така, един голям парадокс, защото мога да кажа, че Морган Гипсуайт в момента прави наистина, не мога да кажа целия сезон, но полусезона на кариерата си до момента. И естествено няма нужда. Казвам, че ако Форест си спаднат, той ще е човека, който със сигурност ще се замине, защото качествата, които разполага, просто са абсолютно неоспорими. В момента цялата игра се върти около него. И ако не, той според мен може да се каже, че сме фаворитите за изпадане. Мога да кажа, че в момента той е човека, който така държи нещата в полза на Форест прямо Лутън, защото според мен след победата на Евертън срещу Ливърпул в четвъртък, според мен е почти сигурно, като остава между Форест и Лутън за третия изпадаш. Бърнли, макар че имат хипотетични шансове 3 точки с Лутън, имат много тежка програма, имат гостуване на Нюкасъл, имат гостуване на Ман Юнайтед, мисля, че с Тотнъм също имат матч, ако не се лъжа. Така че не мисля, че Бърнли ще успеят. Юнайтед, Шефилд, мисля, че са на една загуба от реално теоретичното изпадане. Така че със сигурност битката за изпадане ще бъде между Форест и Лутън. Сега, тук предполагам, че твой въпрос ще бъде как я виждам тая битка, нали? Ако трябва да гледам като качество, със сигурност Форест се разполага с повече такива. И ако трябва да сравнявам с отбора спрямо миналата година, мисля, че като чисто качествени измерители Форест е много по-добре дори спрямо сезона миналата година. Но това е футбол. Лутън доказаха, че са много силен колектив, така че със сигурност мачовете, които имат до края, програмата не е много тежка, не е и лека. Играят с цял отбор с Фулъм, с Евертън, мачове, които биха могли да вземат, но пък Лутън са в много лоша серия, също като Форест. Форест имат две много тежки гостува. Смисъл, те не са тежки. Те са напротив, те са, ако трябва да гледам класирането, те са срещу Шефилд Юнайтед и срещу Бърнли. Което предполага... Което е супер за вас, нали? Директно. Което е супер за нас, предполага, че трябва да ги вземем тези две гостувания, но както каза и Глен Мъри, имаше едно интервю с него, тия мачове са най-тежки, защото отбори, които са предполагат, че от тогава ще са изпаднали. Реално те не играят за нищо, играят много освободено. Докато Форест, деца вика, брадвата ще виси над тях. Доста сме сковани. Така че искрено се надявам. За мен това са мачовете, в които Форест може да покаже реално да вземе точки. И другото е едно домакинство с Челси, където също мисля, че може да вземе точки. С Сити, това, нали, малко си говорихме, мача, който реално идва в неделя. Няма нужда да кажам, че Сити са си големия фаворит, че няма да е никаква изненада, ако Сити спечелят. По-скоро ще е абсолютна сензация, ако Форест въобще успее да вземе нещо от този матч. Но пък има два фактора. Един е това, че сме опрени до стената, който ни дава някакъв шанс, и втора е публиката. Това са реално двата индикатора, които могат ни да дадат сили в този матч. Но иначе като това са, няма нужда да коментирам, че в момента Сити реално са си, те са първо нагревена вълната след победата срещу Брайтън с 4 на 0. Нали? Едва ли има в момента човек, който може да питаме и да каже, че Сити не е фаворит в този матч. Дори го загубим, не мисля, че е нищо фатално. Просто трябва да се концентрираме върху другите три, но със сигурност момчетата ще излязат на крайен предел. Убеден съм срещу Сити в този матч. Искрено се надявам, като фен на Форест, да успеем да откраднем нещо, което за вас пък ще е много неприятно, защото пък така смисъл ще ви остави прът в колелата за Висшата лига. Но пък това е интересно на футбола. Точно така. Много хиляди пъти сме наблюдавали точно такъв двубой, където фаворита всъщност се сгромолясва и то както си му е реда. Аз съм готов да ти предложа една оферта. Ще вляза в ролята на този как беше от сделка или не. Днеска за втори път ми се случва. Така ли? Давай да видим, че днеска сменихме чуй сега офертата. Да, следващия матч, който е между
Форест и Сити, където да, наистина тези два фактора, че вие сте упряни в стената и това, че ние гостуваме на Сити Граунд, това са два много големи фактора. Аз съм уверен, че момчетата на Нуно Светия Дух ще искат още сега да си подпечатат, както се казва, останалите във Висшата лига, но ще бъде много трудно за вас, гарантирам ти. Да, няма да бъде толкова лесен матч, както беше срещу Брайтън, просто защото техният стил на игра на нас много ни лепи, много ни удобен, докато Форест е точно обратното. За нас ще бъде много трудно това и всички тези два фактора, които казах преди това, ще направи живота много, много тежък. Но, предлагам ти следното. В неделя Сити идва, бие минимално, 1-2, 2-3, даже 2-3 съм по-съгласен, защото ще има, нали, повече голове, ще стане някакво зрелище. Вие си взимате останалите 3 мача или айде 2 от 3 мача и оставате във Висшата лига. Съгласен ли си? Ако можеш да се разпишеш, нямам нищо против. Ама... преди да се разпишеш, най-лошото е, че е минал мача с Сити. Чак тогава ти първа ще идват мачовете на Форест на истината, което тогава е неприятната част, но ако може се разпишеш върху това, честно казано, нямам абсолютно нищо против. Ако трябва да съм честен, нямам абсолютно никакви претенции кой да стане шампион, дали ще е Арсенал или Сити. Нямам абсолютно, нито симпатизирам, нито имам нещо против двата отбора, така че, както се казва, нека по-добре да успее, нали, да стане шампион. И ви го заслужавате като отбор, който може би така, абсолютно сме да твърдя най-постоянния последните поне 5 години. Артета също заслужава с Арсенал последните 2 сезона, това, което постигна с Арсенал. Така че нямам нищо против, наистина. После се надявам да стане един хубав матч и вече, естествено, по-добре да победи. Искрено се надявам просто да няма странични фактори, съдии, вари и така нататък. Ако Сити наистина покажат играта, която съм сигурен, че я покажат, да си вземат матча по абсолютно честен начин, просто, знаеш, ще ти напиша после и ще поздравя за победата. Нищо повече. Така е, така е. Аз наистина пожелавам изобщо да няма вар, някакви такива съдийски отсъждания, грешни, каквото е, въпреки че са имах пар. Почти ми е ясно, че ще има някакви такива скандални. Дълно не съм някакъв лош пророк, но мисля, че ще ги има. И преди да съм забравил, защото ние почти сме към финала вече, днес на 26 април Борил, който всъщност беше вторият ни патрон на Ткаре, вторият благотворителен турнир, който направихме, мучето става на 6 години, така че да е живо и здраво и да скоро го очакваме. Той все още е в Америка, където му се направи тази трансплантация на 5 органа едновременно и добре, но изисква се още малко време да бъде там и ще се върнем в България скоро, така че искам да го видя, нацелувам и мога да се изкефим заедно. Също така, това беше и повода за днешното ми обаждане на един човек по телефона, който така и не дочака да каже за какво става дума, но най-вероятно ще чуе, ще види, затова звънях. Така или иначе повече няма да звъня, това беше положението. Та, давай сега да казваме по един точен резултат. Аз казах моята прогноза. 2-3 да стане готин матч. Искам да се двирате така повече голове, да има някаква тръпка, дори и да загуби Nottingham Forest. За феновете, които съм убеден, че ще пръскат City Ground в шеловете, е така да се изкепят и да видят игра от отбора. Да видят игра и да няма някакви такива намеси на вар и който и да е там страничен съдия или главния. Това е твоята прогноза, Сене. Как аз искам се надявам на 1-2, което да е една точка, която ще ни помогне да се спасим, пък на вас да е това точката, която ще ви помогне да станете шампиони. Така че това пак е моята оферта. Контроферта, така ли? Абсолютно. Контроферта, добре. Абсолютно, така че искрено се надявам наистина да стане един хубав матч. Естествено, надявам се поне на точка. Това е като един фен на Форест от колко вече близо 35 години, мога да кажа. Така че искрено се надявам да успеем. Но и да не успеем, искам да кажа, че понеже ако до година сме в чемпионшип, едва ли ще успеем така да направим някакъв кастовен, ако не се паднем за купата, нали? Но искам да кажа, че
както се казва, шотландците, жена се сменя постоянно, отбор никога. Така че ще си продължава да си подкрепям отбора в чемпионшип. За мен няма да е някаква драма на драмите, т.е. няма да ма видите да скачам от някой мост, Гаспар, кога е Варна или някъде другаде за това, че хора са изпаднали. Живота продължава и, както се казва, всеки си подкрепя отбора. Пожелавам успех на всички фенове на Сити, на тебе също, защото ви сте така едни позитивни хора, въпреки че и върху вас така се излива доста негативизъм. То се усеща, но пък, както се казва, ако човек усеща в сърцето си, никой не може да му го отнеме това нещо. Точно така. Много, много добри думи. Ева, Асене, благодаря ти за твоето участие. И както ти каза, това е, никога не се сменя отбора и когато е в най-тежките си моменти, в най-тежкото състояние, тогава има нужда от своите фенове, които без значение дали ще си Лига 1, 2, 8, 10, се тая. Ти си фен на отбора, подкрепяш до последно и това е положението. И понеже сега, нали, това е една шотландска мъдрост, ще кажа една друга, която всъщност е на Людо, който е и той е от Варна. Та, той каза следното. Красивите жени и невероятната кухня направиха от англичаните най-добрите мореплаватели. Добре, добре, хареса ме. Да, всички знаем, нали, защо и как. Така че ми се с една усмивка да завършим този епизод. Благодаря ти още веднъж за твоето участие. Успех на Форест. Аз съм почти убеден, че ще се спасите и Лутън ще трябва да поеме назад към чемпионшип. Така че пожелавам ти го от сърце, наистина, но Форест да се спасете и да ги наблюдаваме следващия сезон. Пък и доста още. Благодаря ти. Лутън са ми симпатични, но когато стане въпрос за оцеляване, честно, искрено се надявам наистина да си абсолютно прав и благодаря ти още един път за участието и за поканата. Надявам се да не е последната. И аз така. Мерси много, чао, бъдете здрави. Всичко добро, чао.